Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Стара Загора. Както разбрахте от анонса ми преди малко, днес ще продължим да си говорим за приоритетите на комисията Юнкер, 10 приоритета, насочени към съживяване на европейската икономика, към нейната конкурентоспособност, към подобряване на условията на живот на всички нас, европейците. Хубавото е, че наистина има доста мерки, доста инициативи, които се предприемат, включително и в България. Въпросът е ние да бъдем достатъчно информирани и достатъчно активни, за да можем да се възползваме от тях така с по-продължителен резултат и въздействие. И в тази връзка, за да продължим да си говорим, спомняте си, че всъщност започнахме темата за заетост, за работни места, за това доколко имаме право да се трудим и в другите 27 страни членки, при това съвсем легално. Нека не забравяме, че можем да упражним правото си на труд и в нашата родна страна. Започнахме от платформата, която Георги Пирински в качеството си на член на Европейския парламент инициира, за да бъдат намалени драстично практиките на нелегитимен, на недеклариран труд, който влияе не само върху конкурентоспособността на която и да е икономика, но и върху самото здравословно състояние на трудещите се, тяхния осигурителен статус, тяхната възможност в един ден, когато вече не могат да работят, да имат нормален живот като пенсионери. Миналия път в предаването гост ни беше Олег Стоилов, председател на Търговско-промишлена палата Стара Загора, който така изложи гледната точка на работодателите, доколко има такива практики, доколко държавата е предприела някакви мерки те да бъдат минимизирани. И днес в нашото студио гост не е господин Панайот Донев. Здравейте, който е директор на дирекция Бюро по труда Стара Загора, за да чуем гледната точка и на Агенция по заетостта, която на регионално ниво всъщност има за задача и отговорност да медиира и да насърчава работодателите и безработните, а също и работещите, защото по закон и тези, които работят, имат право да се възползват от тези програми, да се възползват от средствата, които ни предоставя Европейската комисия чрез оперативна програма развитие на човешките ресурси. И сега не мога да не започна към господин Донев с онази реклама, която не знам дали ще възпроизведа. Лора и Любо си търсят работа, ма то умряла работа, защото те нямат работа, тъй като нямат опит и обратно и не могат да си намерят работа и сега едни хора ще им помагат да си търсят работа. Нали? Общо заето много интересно наистина се получи и много правилно описва нещата. Та има ли възможност Лора и Любо да си намерят работа? Разбира се. Добре. Значи, отворена е програмата за младежка заетост, където... Да уточним младежите до колко години са? До 29. Добре. Добре. За разлика от Европа, където е до 24-5, при нас е до 29 години, където имат възможност да стажуват, след като са завършили висше образование, а също така да бъдат обучени и въведени в заетост. Добре. За което за тези две обучения, и стажуването, и за обучението и заетост, държавата е осигурила субсидирана заетост, което ще каже. Тоест, работодателя няма ангажимент от оборота на фирмата да плаща заплати и осигуровки, предполагам. Така. Значи за стажуването сумата, която ще получава стажанта, ще бъде в размер на прага на длъжността. Минималния осигурителен праг. Който е за длъжност. Да, за съответната длъжност. Да. Докато по заетост и обучение там е 90% от минималната работна заплата, като тук фактически работодателя е длъжен да осигури наставник, който ще обучи определеното лице да навлезе в професия. Точно така. И 3 месеца ще получава по 210 лева. Самия наставник. Самия наставник. Независимо от... Да. Разбира се, за да може да обучи и да въведе лицето в това. Добре, а има ли в момента, всъщност тя програмата Младежка заетост е отворена постоянно? Няма крайни срокове за кандидатстване? За сега не. От май месец до сега имаме 141 заявка. Добре. Да, с говорим за община Стара Загора, да, нали? Говорим за община Стара Загора. Да. И това е нещо, което фактически е добре дошло. Но тук се получава един малък нюанс, според мен, че може би работодателите нямат правилните хора, които
да се заемат с движение на документите. Правилните хора в техните фирми. В техните фирми, да. Може би се страхуват от комплект документи, които се изискват, но все пак всички знаем бюрокрацията. Нормално е да се страхуват хората, да. Добре, ако те дойдат при вас, могат ли да получат съдействие как да бъдат попълнени? Значи, ние имаме колеги, които могат да им помогнат и го правят в момента. Нали, при попълване заявки, документите, които трябва да се попълват. Практически при нас работят екипи, които точно това правят. Обслужват. А това само по младежка заетост ли е? Или ще бъде тази методическа помощ, те нарека? Защото наистина не всеки работодател, особено едно малко или микропредприятие, може да си позволи да има такъв човек, който да се занимава. Само за младежка заетост ли ще бъде или за всички програми, които знаем, че активни в момента вече са одобрени, схемата така наречена? Ами, не само за тази. Абсолютно всичко ние сме винаги отворени към работодатели, към търсещи работа лица. Все пак по една или друга причина те са при нас. И в този период, докато бъдат при нас като безработни лица, ние трябва все по някакъв начин да ги насочим. Да. Затова е център работа, където с психолог, кейс менеджер, които работят с всеки един ново регистриран безработно лице при нас. Това е един вид мотивация да бъде той обгрижен, да бъде насочен, мотивиран. Как да си напише мотивационно писмо, евентуално, как да се държи при едно интервю, как да си напише автобиография. Това нещо... Много е важно, наистина, като се замисли човек. Във всяка сряда при нас клуб, екип работа, център работа, си работят. Всяка сряда? Всяка сряда. И това е напълно безплатно за безработните? Разбира се. А трябва ли да бъдат регистрирани задължително? Или задължително. Тоест, за да бъдат обхванати от мерките, специално за това трябва да се регистрират в бюрото? Трябва да са регистрирани при нас, за да могат да получават тази методическа помощ. А от каква възраст могат да се регистрират? От 18 години. От 18 годишни могат, няма значение дали имат образование, дали нямат образование. В края на краищата, нали, целта е при нас по различни програми ние да ги включим в обучение. Има ли в момента такава възможност за включване в обучение? Да. В момента даже с нашите социални партньори върви фактически проектите, които реализираме чрез тях. Един от проектите, това е Шанс за работа, който реализираме съвместно с КНСБ. Там ще бъдат обучени 15 младежи до 29 години, или пък във връзка с домашния помощник възпитатели. Добре. Ще бъдат обучени там с детски градини и така нататък. Намерени са работодатели, всичко уточнено. Общината фактически ще помогне за реализирането на програмата. Чудесно, да. Другото е Нови хоризонти, който фактически е съвместен проект с АйКБ. Там ще бъдат обучени около 20, не около 20, те са избрани вече за двата проекта лицата. Ще бъдат обучени за мебелисти. Остава реализирането на проект за помощник строители, който ще бъде съвместно с подкрепа. Добре. Така, там са набрани ли са хората или все още има шанс? За подкрепа все още не са. Все още, ако някой в момента ни гледа и проявява интерес, може да дойде да попита. Разбира се, да бъде регистриран при нас и да получи тази квалификация като помощник строител. Добре, това е наистина добре, че има в момента възможност и според мен с работодателите наистина е един много голям шанс, защото знаем, че един човек, дори да е завършил висше образование, винаги преди да навлезе в естеството на работата, преди да изгради своите трудови навици, всъщност има нужда от допълнително обучение на работното място, точно от наставник, който още повече, ако този наставник е на някакъв вид норма, защото има такива условия, в които трябва да изпълниш трудова норма, той по някакъв начин е компенсиран за това, че ще отдели част от времето си, за да подпомогне обучението. А имате ли обратната връзка от работодателите? Те как приемат тази програма? Защото всъщност тя е двупосочна. Не е само за хората, които търсят работа. Тя е за самите работодатели. Според мен подпомага бюджетите на фирмите. Все пак знаем, че заплатата и осигуровките на един човек, ако искаш да го мотивираш, нали, не са малък разход.
Какво казват самите работодатели? Не, всички работодатели са много отворени. Добре. На тази програма, но знаете ли, ние малко така Министерството на труда и социалната политика промени някои от критериите относно субсидираната заетост. Намалиха се процента на тези, които ще бъдат субсидирани след обучение. Да. И фактически това малко или много стъписва от начало. А промяната в условията. Да, нов програмен период, нови правила. Защото по-рано, ако бяха около 40% участниците с субсидирана заетост, сега вече са свалени на половина. Тоест, стимул за работодателите леко се губи. Леко се губи, но това е нормално. Все пак работодателят е длъжен, след като ние му обучим лицето безплатно, би трябвало и той да поеме фактически отговорността. Да. Между другото, използвам тази възможност, за да кажа на всички работодатели, че това е последният програмен период, в който ще има такива грантове, безвъзмездни помощи и така нататък. От 2020 година 99% вече е сигурно, че ще се работи само по схемите за финансов инженеринг, така че нека се възползваме колкото е възможно, включително и за инвестиции в човешките ресурси, което ме навежда на мисълта да задам на господин Донев един въпрос, тъй като знаем, че Стара Загора като град и като община се движи в горните показатели, границите. Каква е безработицата в общината? Последните данни, които мога да ви цитирам към днес, значи от 256 общини, Стара Загора е на 9-то место. С най-ниска безработица. Не с най-ниска, но все пак като София, Пловдив, Варна, Бургас са след нас, тези Русия. Браво! И там Казанлък са пред нас, те както винаги. Да, там Арсенал доста... Но това мисля, че е добър показател за нас. Иначе в областите като цяло някъде сме пак около 5-6 место. Аз го приемам като добър показател, защото това означава, че икономиката работи добре от една страна, ако го погледнем така. От друга страна, за работодателите конкуренцията за подготвени, мотивирани хора става много ожесточена. И наистина трябва да помислим за това как да ги задържим и тук. Очакваме две програми, която новата програма за заетост и обучение и заетост за младежи и другата програма, която е фактически интересната, която я очакваме с отворени обятия, за да я приложим. Това е програмата за обучение и заетост на 29 години. Тоест за не толкова младежи. За не толкова младежи. За над 50 години и така нататък. Но това ще бъдат от приоритетните групи, това така наречените продължително безработни лица. Тоест повече от една година. Повече от една година, които са регистрирани при нас и трябва фактически да ги насочим към работодатели. Интересното е тук, че могат да бъдат направо назначени на работа, след като бъдат избрани, пак според прага за определената професия, но може да ги обучим, след като даже и работодатели може да посочи доставчика на обучение. Това има ли общо с ваучерната схема или не? И това ще бъде, нещо, това защото тя беше доста на обучение гъвкава. Ще бъде с ваучер. Това, което беше предишната програма, аз мога повече, но сега ще бъде за безработни лица. Доста наистина гъвкава беше, в смисъл нямаше подготовка на формуляр, очакване на одобрение, класиране и така нататък. Добре, говорим за това, че вече като пълноправни европейски граждани имаме възможност да отидем да работим и да потърсим по-добри условия на работа. Знаем, че в България има много такива възможности и за субсидирана заетост и за обучение. Не мога обаче да не ви попитам за Европейската мрежа за мобилност и търсене на работа, още повече, че както ще видим по-късно в самия видеоматериал, Европейския парламент тази седмица ще дебатира върху нея. Как стоят нещата? Има ли интерес към така наречената ЮРЕС мрежа в Стара Загора? Ние преди сме говорили с ваши колеги от бюрото как функционира мрежата, какви възможности предлага и за работодатели, и за търсещи работа. Има ли интерес?
Има интерес, значи за изминалата 15-та година, по този отчетен период, нали, ние имаме фактически 182 лица, които са получили информация, които са били насочени, на които им дадена нужната информация за евентуално да кандидатстват на работни места, които са обявени по европейския пазар. Така че проведени са 2 срещи, специално по ЮРАС, където са участват 96 лица. Другото, което е несъмнено интересното това фактически проект Абано, който бе реализиран съвместно с АВО България и АВО Северен Хесен през 15-та година. В резултат на тази активна дейност между двете организации 16 младежи бяха обучени Браво! по Стара Загора по немски език. Другото, което 16 от тези младежи продължават своята кариера в професионално обучение за гериатричен специалист. Това е много добре. Фактически по метода на дуалното обучение. Да, метода на дуалното обучение е една друга много важна тема, която ние миналия път говорихме с господин Стоилов, че в Стара Загора вече, в област Стара Загора вече има такова училище, което е пилотно и в Казанлък съвместно с Арсенал като дружество. Надявам се да пробия тази форма на обучение, защото мисля, че и вашето наблюдение си, че е по-ефективна като цяло и за... Ние даже съвместно с Българо-германския център успяхме да направим едно дуално обучение на офис секретари. Да, ние имахме 2 момичета при нас от този проект и трябва да кажа, че благодарна съм, че сте го инициирали този проект. Самите момичета, не само тези 2, които бяха при нас в офиса и другите вече след като се видяхме към края на проекта, споделиха като цяло, че наистина това им е било много по-полезно, отколкото просто да ходят на едни курсове, да записват едни неща, да слушат едни лекции, докато при нас, нали, и в която и да е фирма, ако ти дадат шанс, разбира се, според мен трябва да се даде шанс на тези деца, те навлизат, им става ясно, че това, както е написано там в тези красиви лекции, въобще не е съвсем така, както в живота. Добре, ЮРАС, предполагам, ще продължи да си функционира и тази година. Могат да дойдат на място хората в бюрото по труда, да потърсят информация. Значи, мога да кажа, че всяка седмица поне някой от безработните лица търси помощта на екипа, който работи по европейски. Това е. Всъщност не знам. За мен е добре, че имаме възможност. Колкото повече хора отидат навън, видят как наистина се работи, как наистина се живее, защото ние имаме някакси склонността малко да преувеличаваме. Навън всичко има уредено, това, онова. Докато не отидеш да видиш, че всъщност, да, много неща са уредени, но и много неща са в много по-строга регулация. Хората просто си спазват правилата. Няма как да се върнеш и да не направиш разликите. Включително и хора от едни от най-уязвимите групи по отношение на социална интеграция, трудова интеграция, ромската общност, за която винаги знаем, че е много трудно. В нашата работа предполагам, че и вие във вашата се срещате с такива хора, които са се върнали и са се научили да работят, да си плащат данъците, да се грижат за децата си, да карат коли с книжки. Нали? Всички едни неща, които ние тук казваме, махни го той. Ама защо махни го той? Това е въпрос на правила и спазването им, според мен. Мога да споделя, че миналата година, изминалата фактически 15-та година, ние чрез нашите младежки ромски медиатори успяхме да мотивираме около 700 лица в цялата община, които никога не са били регистрирани при нас. Които никога не са ползвали услугите на бюрото по труда, не са били насочвани, не са влизали в квалификации, обучение и така нататък. И от тях 250 бяха реализирани на пазара на труда. Всъщност това до някъде съдейства за намаляване на процента на нелегални, ако мога, или на декларирани практики на труд, защото тези хора до момента са били уязвими точно и податливи на право. Точно това. Това ще продължи ли като инициатива? Да, продължава. Работят колегите на терен, по села, горе в квартала, навсякъде, абсолютно всичко. Това е наистина много добра информация и така като една свежа... Наистина радостно и с желание работят колегите, които са фактически медиатори по тази проблем. Добре.
Това, че мен сам може да ми радва и да им благодаря за все пак свършената работа. Аз мисля, че обществото като цяло трябва да им благодари. Аз ще благодаря на вас, че отделихте от времето си днес. Наистина мисля, че бяхме полезни. Ще си позволя, така ще си запазя правото и друг път, когато има интересна информация, възможности за работодатели, за търсещи работа, отново да направим едно такова гостуване, за да бъдем колкото се може по-полезни на нашите зрители. От мен мога да ви пожелая една наистина успешна 2016 година и дай Боже повече пари да бъдат усвоени устойчиво, повече хора да намерят мястото си, да могат да дадат своя принос и към обществото, и към себе си като личности. Важно е да бъдем така в помощ на хората, които са в затруднено положение. Определено. И има такива, които наистина се нуждаят от нашата помощ и благодарение на колектива се стараем това да бъде както трябва. Благодаря ви много. Аз също ви благодаря за поканата. Ние с вас се връщаме към темата на... Продължаваме с предаването на Европа директно Стара Загора. Нека да видим видеото, в което колегите от телевизията на Европейския парламент ни представят програмата на парламента през тази седмица. If there was a theme this week, could it be instability? There'll be a flurry of meetings on the UK's EU membership. The NATO Secretary-General pops in to talk conflicts, and there'll be a mini-plenary. Welcome to the agenda. I can't give a guarantee for an outcome of a future legislation. The message from the European Parliament to David Cameron couldn't be clearer, it would seem. As talks continue, Parliament's Constitutional Affairs Committee will hold a meeting with the Commission's Strategic Task Force on the UK referendum on Tuesday. There's nothing like a bit of forward planning. A NATO summit is scheduled for July, but that's not putting off the Secretary-General who'll be at the Parliament to talk strategy on Tuesday. With ongoing conflicts in the Middle East and North Africa, Jens Stoltenberg will put collective defence atop of the list of his talking points as he sits in on a joint Foreign Affairs and Security and Defence Committee meeting on Tuesday. The EU High Representative for Foreign Affairs, Federica Mogherini, will also be at the same meeting, but a bit earlier. Environment Committee MEPs opposed it, but a veto didn't pass go at the plenary. So now what will they say at a public hearing on diesel car emissions? Will the new proposals improve air quality? Are they too lenient on car manufacturers, especially in the wake of the Volkswagen scandal? Experts will be invited to discuss with MEPs on Tuesday. And now for a quick look at what's on at the Brussels mini-plenary. On day one of the big debates will be on the European semester. Can better economic governance take Europe to economic stability and beyond? A vote on the European network of employment services follows on Thursday. Can they be used better to help with the mobility of workers across the EU? And finally, how best to prevent disease in animals. Various pieces of legislation are being merged together in the hope that they could act as a stopper. The use of antibiotics to treat sick animals also comes under the scope. But apart from livestock, rare breeds and even stray dogs will be given greater protection. Watch the debate on Tuesday to find out more. And that's all we have for this agenda. Take care and enjoy the week.